Колко приказки цветни шестват днес по света, цветни и дълголетни, с вековечна мечта, да направят вълшебен всеки малък човек, за да бъде спотребен пъстър ум в своя век. И така въртележката с вълшебствата вече тръгваш чудни истории в своя свят завъртян. Тръгваш с нас надалече, малко наше човече, ние сме твоите вълшебници от театъра Пан. И така въртележката с вълшебствата вече тръгваш чудни истории в своя свят завъртян. Тръгваш с нас надалече, малко наше човече, ние сме твоите вълшебници от театъра Пан. Златоковска. Чешка народна приказка. Не всеки може да разбира езика на животните, но в тази приказка се случило точно това чудо. В далечното бохемско кралство, в град Пардубице, живял крал Войцек. Веднъж при него пристигнала една старица и му донесла чуден дар. Кралю, заповядай тази риба. Дар вълшебен е тя. И какво е вълшебното на една риба с отворена уста и стъклени очи? Заповядай, кралю, да я изпържат и после я изяш. Тогава ще почнеш да разбираш езика на всички животни, които ходят по земята, плуват в морето и летят из въздуха. Истина ли ми говориш, бабо? Превъзходно! Ще мога да узная какво си говорят птиците, зайците в кралската ми градина, дори и конете в кралската конюшна. Сега ще разбера дали са доволни от моята персона. И ако чуя някоя обидна дума, тежко и горко на животното, което я изрече. Доведете веднага при мен главния готвач Иржик. На вашите услуги, кралю! Виждаш ли тази риба с отворената уста и стъклени очи? Как само е подвила опашка? Искам да ми я приготвиш за обяд. И внимавай да не си посмял и парче от нея да опиташ. В противен случай ще се простиш с нещастната си глава. Разбра ли? На вашите заповеди, кралю! Занесъл Иржик рибата в кралската кухня.
Гледа я отляво, гледа я отдясно и се чуди. Защо ли е тази забрана? Да не може и парче от нея да опита. Странна риба. Не съм виждал такава досега. Прилича на змия с продълговата глава, тънка опашка и стъклени очи. И как е възможно готвач ястието да не опита? Когато рибата била готова, Иржик решил да си откъсне едно, ама съвсем мъничко парченце. Крал Войцек нямало да забележи. Иржик, ние също искаме от рибата да хапнем. Иржик, ние също искаме от рибата да хапнем. Дай и на нас парченце, Иржик. Гладни сме. Кои пък сте вие? Кой говори? Или ми се пречуват всякакви звуци? Хванете ги! Къде ги? Намерете ги! Къде отидох аз? Комодоричарос! Но е чемичната нива! Бързо! Да не ги изпускаме! Погледнал Иржик през прозореца и какво да види? Един дебел гъсок водел своето стадо гъски. Ето каква била работата. Ето защо не биваше от рибата и парченце да хапвам. Ама аз и още едно. Вкусно. И още едно ще си изям. Езикът на животните по-добре ще разбирам. Кралю Войцек голям хитрец си бил, но Иржик не е по-малък хитрец от теб. Последвал кралският обяд. След като се нахранил, крал Войцек заповядал на Иржик да оседлае конете и да го придружи на кралската разходка. Кралят яздал напред, а Иржик след него. Когато минавали през зелената ливада, конят на Иржик така се разиграл и започнал по-конски да говори. Братко, като те гледам, не ти завиждам. Крал Войцек да те язди. Тежко ти е, а на мен ми е толкова леко, че мога през планината да полетя. Как ми се иска и аз да полетя. Но този стар крал върху мен ще падне и врата ще се счупи. И какво като го счупи? Вместо стария крал Войцек, някой друг, млад крал ще те язди. Не е ли по-добре? Продължили да яздят краля и Иржик, а Иржик тихичко си казал: умници сте, старият по-трудно се носи, младият по-леко ще язди. Какво си приказваш, Иржик? Нищо, кралю, кралското меню за вечерта преговарям. Нещо да не пропусна, нещо да не забравя. На вечерта крал Войцек извикал при себе си Иржик. Заповядал му да му донесе от най-хубавото червено вино. Сипвай виното
ето този бохемски кристал. И внимавай, Иржик, прелееш ли, с главата си ще платиш. Няма, кралю, няма, ваше величество. Взел Иржик кристалната кана и точно когато започнал вино в нея да сипва, през кралския прозорец влетели две птички. Едната птичка гонела другата, а първата носела в човката си 3 златни косама. Дай си ми ги, те са мои. Не, мои са. Аз първа ги видях, когато принцесата разресваше златните си коси. Дай ми поне едно косъмче. Няма да ти дам нито едно. Моля те, дай ми. Не, няма. Дай ми, ти казвам. Няма. Двете птички продължавали да спорят и излетели от кралската стая. Но едно златно косъмче паднало на пода, Иржик погледнал към него и съвсем забравил за виното. Ах, измамнико! Ах ти! Опитал си от рибата! Не съм, кралю! Как ще посмее, ваше величество? Не ме лъжи! Ако не разбираше езика на животните, нямаше да забележиш златния косъм, който падна на пода. Какъв златен косъм, ваше величество? Ето този хитрецо. Милост, кралю, милост! Може ли един готвач да не опита от ястието, което приготвя? Ще те помилвам. Само при едно условие. Искам да намериш златокосата принцеса, да я доведеш в двореца, моя кралица да стане. В противен случай се прости с нещастната си глава. Нямало какво да направи Иржик. На сутринта оседлал коня си и тръгнал по света златокосата принцеса да търси. Минал през реки, полета и влязал в една столетна и гъста гора. Гледа, в гората храст гори, а под храста мравуняк. Огнените искри право в него падат. Помогни ни, Иржик! Ще загинем! Живинички ще изгорим! Скочил Иржик от коня, отсякал с острата си брадва храста и изгасил огъня. Благодарим ти, Иржик! Ако някога се нуждаеш от помощта ни, само си спомни за нас и ние на мига ще се появим. Иржик продължил пътя си през гората. Стигнал до една висока ела. На върха й имало гнездо на врани, от което се чували жални гласове. Иржик, гладни сме! Родителите ни отлетяха, а ние не знаем как да търсим храна. Още сме много малки и не можем да летим. Без много да мисли, Иржик скочил от коня. Нямало как. Трябвало да го жертва за храна на малките врани. Благодарим ти, Иржик! Ако ти потрябва помощта ни, само си спомни за нас и ние веднага ще долетим. Благодарим ти! Иржик трябвало пеша пътя си да продължи. Вървял дълго през столетната гора и накрая стигнал морето. На брега видял двама рибари, които спорели за една златна рибка. Били я уловили и всеки искал за себе си да я прибере. Мрежата е моя и каквото в нея се хване, мое ще бъде. Каква като мрежата е твоя? Лодката е моя. Как ще хвърлиш мрежата, като нямаш лодка? Златната рибка се хвана в моята мрежа. Твоята мрежа се намира в моята лодка. Излиза, че и рибата, и мрежата са мои.
Мрежата е моя и рибката е моя. Лодката е моя, значи и рибката е моя. Моя е! Моя! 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 Ох, не, моя е! Чакай, стой! Моя е! Спрете, не се карайте. Продайте ми златната рибка, добри пари ще ви дам. Парите поравно разделете. Колко плащаш? 10 златни монети. По 5 на всеки. Дадено, давай монетите, взимай рибката. Парите дай, на ти рибата, бе, на. 10 монети за една риба. Главасарник. Взел Иржик рибката и я пуснал в морето да плава. Тя плеснала весело с опашка, гмурнала се във водата и после подала главичка. Благодаря ти, Иржик. Ако някога ти потрябва помощта ми, спомни си за мен и аз веднага ще доплавам. Ти, момко, дето така раздаваш монети, как се казваш? Иржик се казвам. Накъде си тръгнал, момко? Златокосата принцеса търся. Моят крал господар иска в двореца да я доведа, жена да му стане. Златокоска ли? Да, как да я открия? Дъщеря е на крал Яцек, който живее в кристалния дворец на острова. Всяка сутрин разресва златните си коси и ярко сияние се носи из цялото море. Ако искаш, ние можем да те заведем до острова. Срещу още 4 златни монети. По 2 на всеки. Но знай, крал Яцек има 12 дъщери, а Златокоска е само една. Внимавай, коя ще избереш. Няма да ти е лесно, момко! Доплували рибарите и Иржик до кристалния дворец. Рибарите не пропуснали да си вземат 4 златни монети. Влязал момъкът в двореца. На очите си не могъл да повярва. Такава кристална феерия виждал за първи път през живота си. Поклон пред вас, велики кралю! Казвам се Иржик. Какво те води в моя дворец, страннико Иржик? Моят крал, господар Войцек, ме изпрати да поискам ръката на една от вашите дъщери. Крал Войцек. Ръката на една от моите дъщери. На коя? Те са 12 на брой. Златокоска, ваше величество. Добър избор. Какво е вашето решение, кралю? Ще ти дам любимата си дъщеря, ако изпълниш за 3 дни 3 задачи. Всеки ден по една. Казвайте първата, кралю. Дъщеря ми Златокоска имаше огърлица от скъпоценни бисери. Но нишката се скъса и бисерите се пръснаха в градината между високите треви. Искам да ги събереш така, че нито един бисер да не липсва. После да ги нанижеш и да ми донесеш огърлицата на Златокоска. Разбра ли? Ще ги събера, кралю, и нито един бисер няма да липсва, ваше величество.